Приказка за бурното море и смелия капитан Марко. Някога, далеч отвъд хоризонта, се простирало едно необятно и загадъчно море, наричано Бурното море. Легендите разказвали, че неговите вълни имат душата, пеели песни на вятъра и разказвали истории за изгубени кораби и тайни острови. Но не всеки се осмелявал да прекоси тези води, защото морето можело да бъде едновременно красиво и страшно. В едно малко пристанищно селце живеел смел моряк на име Марко. Той бил капитан на стар кораб, наречен «Звезден вятър». Марко бил висок и силен, с брада като морска пяна и очи, сини като небето над океана. Сърцето му копнеело за приключения, а мечтата му била да открие легендарния остров на желанията, място, за което се говорело, че изпълнява най-съкровените копнежи на сърцето. Пътуването започва. Един ден Марко събрал своя екипаж и им казал: «Мъже, днес тръгваме към неизвестното. Ще прекосим Бурното море и ще намерим острова на желанията». Моряците, въпреки страха си, се съгласили, защото вярвали в капитана си. Те отплавали, а вятърът нежно раздувал платната на «Звезден вятър». В началото морето било спокойно. Слънцето блестяло като злато, а чайките пеели песни за приключения. Но колкото понавътре навлизали, толкова помрачно ставало небето. Облаци се скупчили над тях, а вълните започнали да се издигат все по-високо. Бурята. Изведнъж избухнала буря. Вятърът виел като див звяр, а вълните се стоварвали върху кораба. Мълнии прорязвали небето, а гръмотевици кънтели като барабани на война. «Дръжте се, мъже», извикал Марко, «няма да позволим на морето да ни пречупи». Той здраво хванал руля и насочил кораба напред, макар че вълните сякаш искали да го погълнат. Много от моряците се страхували, но смелостта на капитана им давала сили. Изведнъж, сред бурята, Марко забелязал нещо странно светлина, която сияела в далечината. Морският дух. Когато бурята отихнала, пред тях се появила величествена жена с дълги сребърни коси и очи, които блестели като перли. Тя стояла на върха на вълните и им говорила с мелодичен глас. «Аз съм морският дух, пазител на Бурното море. Защо сте дошли в моите владения?» Марко пристъпил напред и се твърд глас казал: «Дойдохме, за да открием острова на желанията. Ние не се боим от твоето море, защото сърцата ни са пълни с надежда и смелост». Морският дух се усмихнал: «Смелостта ти е достойна за възхищение. Но знай, че островът на желанията не е място, което се открива лесно. Той се разкрива само пред онези, които носят чисто сърце и добро намерение. Островът на желанията». С благословията на морския дух, Марко и екипажът му продължили напред. След дни на плаване най-накрая стигнали до острова на желанията. Той бил изпълнен с цветя, които сияели като злато, а в центъра му имало вълшебен кладенец. Всеки от моряците си пожелал нещо, а Марко поискал само едно: «Нека моят екипаж винаги бъде в безопасност и нека морето ни приеме като приятели». Когато изрекал тези думи, морето се успокоило завинаги. Бурното море вече не било страшно, а се превърнало в море на мир и дружба. Край. Когато се върнали в селото, Марко и екипажът разказали за своите приключения. И от тогава хората винаги помнели историята на смелия капитан, който покорил Бурното море и открил острова на желанията.